Намира се все някой да даде мъдър съвет по оцеляване. Как в живота да носиш тежестта, как да я бориш с красота. Как да скриеш подпухналите очи, да не издават безсъни и сълзи. Как да си силна, като скала, пред несправедливости и чиста злоба. Ако можех с грим да разкрася болката в моята душа, ако можех с дреха нова, самотата си да стопля. Но в живота не става така. И аз харесвам красивите слова, но не винаги искам съвет и тълкование на този свят. Искам само малко тишина и да се разпадна в нечия прегръдка, да си позволя да бъда слаба, без да ми пука кой какво ще казва. Понякога не искам смях и шум, препълнена от лицемерия тълпа. Искам само някой с доброта да стои до мен и без слова. Някой с търпение да подреди хаоса в тревожните ми мисли, да ми напомня, че дори да се руша, аз пак ще бъда оцеляла. Не искам лозунги за свобода и самота, в които се залъгвам, че съм жива. Искам пълна с обичта и любовта. Светът все пак създаден е за двама.